Okay, I am Bulgarian, he's okay. Да, без уръб.
Приказание. Аз готова. Здрав, да. Тот час делаю. Приказание. Аз делаю. Тот
Аз готов. Лесоруб, собирател. Приказание. Сижди трам. Сижди трам. Да, собирател. Приказание. Сиждителница. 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 Трам. Сиждителница. Аз го защитил. Аз готов. Да. Да, собирател. Приказания. Да, зиждител. Приказания. Зиждителница. Аз готов. Лесоръб. Лесоръб. Здраво. Приказания. Лесоръб. Здраво. Лесоръб. Да, зиждител. Здраво. Зиждител. Приказания, зиждителница. Зиждителница. Аз готова. Зиждителница. Приказания. Приказания, зиждител. Приказания, зиждителница. Здраво, аз да лай. Лесоръб. Да, да. Рудокоп. Аз готов. Аз Да, аз да лайка, така, нят. Здраво, да, собирате. Здраво, да. Час сделай. Аз готова. Прав. Аз делаю. Зиждите, зиждителница. Приказание. Зиждител, да. Здраво. Прав, лесопук. Здраво. Точа стола. Аз делай. Понятно. Да, господин. Бой. Аз делай. Да, господин. Понятно. Аз делай. Ваше да, господин. Аз делай. Аз делай. Да, господин. Да, господин. Аз делай. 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 Аз
Ждительница. Аз готов. Лесоръб. Точас правим. Точас правим. Аз делаю. Правим. Аз делаю. Зиждител. Зиждител. Да. Лесоруб. Да, готов.
Правилно, точа с Далайо. Зиждител, зиждител. Трапа с уръб, зиждител. Приказани с уръб. Зиждител, зиждител. Зиждител. Да, да с уръб. Зиждител, зиждител, зиждител. Зиждител, зиждител, зиждител. Да. Аз го. Аз готов. Зиждител.
Темница.